Мостът, под който днес не тече река, е заграден от години. В лошо състояние той не може да издържи движението дори на пешеходци. Харманлийци са принудени да го заобикалят. Историкът на града Тошо Спиридонов иска само да бъде възстановен или да бъде разчистен и да може да се показва като туристическа атракция. Културното и туристическо значение на този обект без паралел е безспорно. Предполагам, чувате ехото от арката на моста, а вижте колко голям е той. Наричат го Гърбавият мост. Някога реката под него е образувала с отражението на арката му пълен кръг на слънчева светлина. А неговият надпис, оставен от турците при завършването му, говори за дълбоките философски разсъждения на старите майстори. Представете си, ако света е мост, какво свързва този свят, който ние познаваме? Какво има от двата му края? Какви стихиите като долу под него? Вижте, къде отива? Това не е просто да кажеш една хубава фраза "светът е мост". Ако се замислиш, виждаш, че минаваш и на двата бряга. Философия, архитектура, история. Гърбавият мост свързва наистина миналото и бъдещето, но ще надмогне ли сегашното си лошо състояние?